Димов се справя на първо време. Все пак Джеймс Ето с топката, центрирана на Джеймс Ето, удар на Траоре. Струва ми се грешка на Фигейредо. Шанс за Ботев. Няма засада. Резултатът е открит. Николай Минков с попадение след грубата грешка на Кристиано Фигейредо. Бе достатъчно труден за Кристиано Фигейредо. Гледа много лека топка. Не успя да лови Фигейредо. Със сигурност вината за гола би трябвало да бъде в голяма степен прехвърлена към него. Друг е въпрос, че нито един защитник в синьо не придружи двамата офанзивни играчи на